подобно и там се виждат и аспектите. Сега, естествено, винаги се зачита правилото, което между другото Галсън го беше казал, това от гледна точка на Кабала, че се гледат самите неща по знаци, а не толкова дали има точен аспект. Ако имат аспект, вече допълнително по-силно. Но тук си ги гледаш. Кардиналните знаци са си същите, нали така? Показват се динамична първоначална или водеща фаза на елемент. Основните качества на импулс, прекалено големи или чести промени. Тук са опозициите и квадратурите. Как изглеждат опозицията? Обем безни. Квадратурите как изглеждат? Так, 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 так. Тя неща няма да ги обясня. Нарочно съм ги извадил, да си ги имате да ги гледате. Виж как се мести. Така, това са пасивните знаци, стабилната издържлива фаза на съответния елемент. Тук говорим за формата, продължителността, инерцията и съпротивлението. В смисъл, това са основни качества. Пак са си опозициите. Телец, скорпион, водолей, лъв и квадратурките, няма нужда да ви казвам, вие си ги знаете. Подвижните знаци, те са си близнаци Дева или Стрелец. За разлика между кардиналните, както виждате, кардиналните и пасивните се управляват от по 4 планети, нали така? В смисъл, тук имаме Венера, тук имаме Слънце, тук имаме Марс, имаме и Сатурн. При рибите се управляват от две планети, от Юпитер и от Меркурий. Юпитер и Меркурий са изключително важни планети. Да. Значи подвижните знаци, Юпитер и Меркурий, при тях има двойствена натура. Естествено, защото са подвижни. Но даже и при рибите и при Стрелеца гледаме. Преходна и нестабилна енергия. И тук са огнени и въздушни. Всъщност как изглеждат тригончетата, как изглеждат. Винаги включва един ъгъл. Винаги има по един ъгъл, който стои в тригона или в секстион. Сега, огнените знаци показват силна воля, амбиция, решителност, както и добро възприятие и критичен ум. Къде е този критичен ум? Къде? Стрелеца. Така, техният фокус повече върху аз. В смисъл, това са типичните огнени, въздушни. В смисъл, тия неща няма нужда да ги учите. Това е хубавото. Те са произлезли от индийската астрология, ние ги знаем благодарение на нея. И имаме земни и водни. Те си по същия начин, само че са обърнати. Въпроси имаме. Гледай да ви разбия презентацията и съм малко заспал, ще ме извиня. Много интересно.